държиш възпитано и прилично с мен. Добре. Сериозно го казвам. Айде, Трипио. И по своя образ и подобие човека създаде робота. И робота почне да прави глупости. И робота доказа, че е създаден по образ и подобие на човека. Това сега обясни ми, има ли... Защо го казвам това ли? Да, някаква причина. Защото, общо взето, който те създаде, такъв ставаш, е вярна поговорката. Доказателството идва от Китай, естествено. Какво се случва? Много интересно събитие. Аз лично много ме кефи това. Едно малко роботче се е промъкнало така, се е промъкнало в една компания, в едно така изложбен център, където са били показани няколко, около 12 големи робота на една компания. И тоя малкият робот, той е от друга компания. Отива при един от най-големите роботи, общо взето като в това, като нападне някаква банда и фащаш най-големия, ето го. И той сега отива при най-големия и му казва: ти как си, работиш ли? И той му вика, слушай, и големия му каза, вика, работя постоянно. Той вика, няма ли да си ходиш вкъщи, вика малкия. И той вика, аз нямам дом, казва големия. И малкия, ами айде ела с мен вкъщи. След като му го каза, вижте какво прави големия. Шанс! И не само това, понеже големия тръгва, тръгват всичките 12 робота. Е, пък като овце. Хора, абсолютно. На робота нищо човешко не му е чуждо вече. Започна да отвлича други себеподобни. Ама както не се случи в плечовете. Това сериозно, защото не мога да ти разбера. Това е сериозно. Сериозно ли се случва? Да. Какво не разбрахте? Малък робот отива и отвлича от друга компания. Робот. 12 от друга компания, защото то може да са програмирани, така че малкият да ги води към някакви други места, да работят на друго място, да действат по друг начин. Иска да си ги прибере вкъщи. Много хора са си мислили като теб, че видеото е манипулирано, че нещата не са така, както изглеждат. Но от компанията, чието роботи са отвлечени, са казали, да, наистина ни отвлякоха роботите. И това малко гадно моторче от друг град е дошло. От друг град. Сега, производителите на малкия робот обаче казват, това е факт, ние така направихме, да проникне нашия малък робот в тази голяма компания и да им отвлече техните големите роботи, за да пробваме дали може да се случи. Системата за сигурност. Това робот може да проникне навсякъде. Извън шегата на Дарко, това е доста плашещо. Защото вече показва до къде може да стигне развитието на изкуствения интелект. Хайде случаите, според мен, съзнателно са направили този експеримент, за да покажат колко е опасно. Той сега отвлича роботи и утре може да отвлича хора. Утре ще каже, топа, дето ми измисли на къв се прави. Да. Бум! Ама не ми треш. Сега те още трябва да ни помагат в ежедневието. Представете ли си, примерно 20 години напред, всеки си има по един такъв робот вкъщи, лягаш си да спиш и в един момент ставаш и той е оговорил пералнята, просто смукачка, всичко си е тръгнало такова. Ете ви без нас, какво ще правиш? На мен ми прави впечатление нещо друго. Хвалям ги Китай колко са напред с технологиите. Техните роботи през 2024 се държат като български робот през 90-те. Отвлича. Сигурно ги е пъхнал и в багажника ги е карал на Панчарево. Сега какво ми ги... Не, както идея, технологиите наистина много напредват и проблемът с това как да се контролират е много сериозен. Обсъждат го много хора и аз не знам дали това е възможно вече. Контрол, регулация. А с тези модерните коли сега даря твоята кола, като е толкова хай лева, ако дойде някаква друга кола и да приказва, бе, айде да ходим иди къде си. Не знам, за сега ме пита, за сега все още ме пита. Не знам дали ще дойде момент, в който няма да ме пита. Ще дойде момент, в който няма да знаем, че са роботи, защото като започнат да се правят наистина по наш образ и подобие, тогава вече... Без съвременна технология в джоба не можеш да си караш колата. Това е много шантаво. Моята кола не може да си кара без да имам телефон в мене. Не тръгва. Не функционира. Върви там. Добре, все пак има и път назад, така да кажем. Назад.